Уважаеми сънародници, намираме се на плаж Болата, северно от нос Калиакра, който беше обявен не от една и не от две класации за едно от най-хубавите места, внимание, не само в България, но и в света. Погледнете този плаж. Според много туристически класации, този плаж е един от най-хубавите в света. Само че, нека да ви кажа нещо, което най-вероятно не знаете. Този плаж не е естествен. Той възниква преди няколко десетилетия, след като на това място се създава едно изкуствено защитно брегоукрепително съоръжение, което ние в Северното Черноморие наричаме буна и което всъщност представлява повече или по-малко някаква форма на укрепен кей. Или иначе казано, едно съоръжение, което пречи на морската ерозия да отнася брега. Обаче вижте в какво стояние се намира сега пристанищното съоръжение на Болата. Може да видите и зад мен начина, по който изглежда, защото всъщност тук преди няколко години можеше съвсем спокойно, и това беше и целта на цялото това изградено съоръжение, да се стигне с превозни средства, които да носят със себе си лодки, буквално до самия край на съоръжението. Сега в момента това не е възможно. През 2014 година при един изключително свиреп шторм, който беше много-много безпрецедентен, поне за, както казват рибарите тук в района на България, нещо, което те не са виждали през техния живот. При този огромен шторм бяха нанесени поражения, които предизвикаха пречупването и прекъсването на буната в самото и начало. И след това ще стигнем до края, където ще видите какво предизвика всъщност пък този шторм на края на брегозащитното съоръжение. На практика го отнесе. Това беше през 2014 година, преди 8 години. След това започна един дълъг разговор или едно прехвърляне на топката между отделни министерства, между регионално развитие, между транспорт. Накрая се оказа, че Министерството на околната среда и водите е това, което отговаря, странно защо, за това съоръжение. Това, че Министерството за околната среда и водите отговаря за съоръжението, обаче с нищо не промени случващото се, защото реално нямаше абсолютно никакви предприети действия след това. Многократно не само аз, но и много хора, и местни хора, случайни граждани, активисти, кметове, включително кмета на община Каварна и много други още, са поставили въпроса за възстановяването на съоръжението. Абсолютно нищо не е свършено до сега. 8 години. Нищичко, разбирате ли? Ама като казвам, нищичко не предвид абсолютно нищо. Преди няколко седмици зададох въпрос до министъра на околната среда и водите Борислав Сандов. Какви точно действия смята да предприеме неговото министерство за възстановяване на тази буна? Защото сега искам да видите какво е останало от нея в края. И погледнете. Ако видите снимки на това място преди 8-9 години, няма да го познаете. Защото той е планирано наистина изключително добре. Оформеният малък залив дава един уникален пристан за малки рибарски лодки, пък дори ако щете и за малки корабченца, тип гемии, които ако случайно нещо се случи да би бъдат хванати в открито море, да намерят тук място, където да бъдат защитени при евентуално бързо развило се штурмово време. Само че сега в момента това вече не е така. Разпадането на буната, която се рони, ама буквално се рони като солета и се разпада от година на година все повече и повече, заплашва не просто да ликвидира това пристанче. Заплашва да ликвидира едно от най-хубавите места. Защото погледнете още веднъж този плаж. Този плаж възниква само в рамките на няколко години, след като се създава тук това укрепително съоръжение, защото тук има река, която след като на нея е позволено спокойно да се влива тук, с силата на теченията, успява заедно с общата мощ на тези две природни стихии да създадат този прекрасен плаж. В момента, в който буната изчезне, плажът заминава. Отделно от това, тук има и формирана уникална местна екосистема, която има своите особености, която е изключително важна и ценна. Малко по-нагоре пък се намират прочутите понто-сарматски степи, от които има малки остатъци и те са точно тук. И всичките са в Натура 2000. Апропо, самото място също е в Натура 2000, защитено от всякъде. Големият въпрос е
Защо едно българско министерство не прави необходимото, за да защити това уникално място? Защо е оставено като абсолютно безстопанствено? И това пак повтарям, не е от днес, не е от вчера. Това, че аз задавам въпроса, сега вече ми позволява в качеството ми на народен представител и председател на парламентарна група да вдигна нивото на въпросите. И ще настоявам за окончателно решение, положително окончателно решение. Само че защо? Защото сега нищо не е свършено. Отговорът мисля, че е ясен на всички. Защото това е много далече от София. Защото хората в София имат други свои проблеми. И тук, като казвам хората в София, имам предвид тези, които управляват държавата. Аз съм вече 2 месеца народен представител, 2 месеца и половина. И това, което виждаме, трябва да ви кажа, едно огромно безхаберие. Администрацията се занимава единствено и само с себе си, вторачена в собствения си пъп. И не се вълнува от абсолютно нищо, което, от което тя не може да извлече някаква определена полза. Особено пък ако е далече от София, от проблемите на същата тази администрация. Всичко това трябва да се промени, защото държавата ни не е само столицата, държавата не са само големите градове, държавата не са само големите курорти, защото това място тук никога няма да бъде курорт и слава Богу, поради проста причина, че е защитена местност, защитена територия. Тук не може да стои и не трябва да се строи. Но може би това пък е причината, поради която никой не му обръща внимание. Ако е така, ужасно порочно е. Ние от Възраждане ще направим всичко необходимо, за да може това място да бъде възстановено и за да може всички подобни заварени инфраструктурни съоръжения да бъдат в вид, който трябва да бъде най-малкото такъв, какъвто сме ги заварили. Защото ако така продължават нещата, ремонтът на едно такова съборено до някаква степен и порутено съоръжение може да ни излезе на едни пари, но изграждането му наново ще ни струва 10 пъти повече. Аз смятам, че парите са нещо, което не трябва да се пилее. Ние от Възраждане ще направим всичко, което е необходимо, ще положим всички усилия и ако не сега, то когато започнем да управляваме, този въпрос ще бъде решен. Обещавам ви го.